Здравейте, аз съм Майна Гейминг и както виждате ще играем CS 1.6 на map Office с FreshBG и играча. Те са мои приятели. И God Panda, който си седи тук и си игра с нас. Аз между другото оцелих ония с пушката. Флашка. It's a boy. It's a boy! Skinny penis! Гадина малка. Давай играч с това. Що си скал, бе? Вземи ми моето оръжие. Помпата. Хедшот на го, он е другия. А той има лошо. What? Не, тъпа имка! То не се преминахме на мап, девести го. Педерас! Бой! Петте! О, фак! Петкъв! Сменяме мапа. И, дами и господа, сменихме на мапа De Vertigo, което е с плент, ама ние няма да можем. Трябва да отидем да убием нукчета. Паскар аз съм нукчето, ама няма се че. Къде съм? Има още някой дойде. Това съм го цъкал на CSGO с Теодор. Теодор е един приятел. Аз се загубих. Това съм CT и вие наши бе. Аз между другото си мислих, че съм CT и видях един. Си го подминах така просто. Къде сте педали? Удицете. Стига, бе. Той е нагоре ми паш. Ето го. Горчето на бърз смот е много удобно. Окей, Добре, сега сме само 2 на 1. It's your boy. Аз му набих 7 хита, ти един. Так, сай. Това е малко много бъдваш. Да. Там няма нищо. И тук няма нищо. Къде трябва да ходим? Не знам.
И така беше от този клип хода. Надявам се да ви е харесало. Дайте един лайк, съп и каквото и да е. Чао!